straight to hell, to the boiler room of hell, all the way down. Oh, come here, bro! Au, Darren! Quanto sta calma, eh? И ще леко напред да си зад мен. Давай. Казвай на къде ходим. Напред, директно на 12. За откритие има ли? Зад контейнера. Стой! Един оцелен? Няма, чакай, стой, не мърдай. Стой, не мърдай. Стоя. Гледай, в дясно контейнера да не се покажи. Има. За контейнера. Добре, ти си. Няма от лявата ти страна съм. Добре. Гледам го отправо тук. Чакай, стой. Оп, леко. Един отарен. Още е там вътре. Пак точка патрон. Добре. Къде са вътре, задния край, зад него де-факто отляво се показва. Добре. Опа! Бяга оттам! Давай! Клякам, давай, ти. Скри се. Дясната половина. Давай напред. На колата искаш да отидем? Давай напред. Да, на колата. Давай на колата. Давай. О, Дарен! О, браво! Това не знам откъде. Колко? Няма проблеми, ще ги вземем после. Ляво. Остава съм да работя. Добре. Гледам вляво. Зад фургона. Ага, точно по средата. Зад гумите в нашата част имаме. Окей, убий го точно зад колата беше. После ще се гледаме на видео. Нямам търпение. Добре. Ще си се любуваме. Опа, изкаране. Гледай, зад тебе си гледай, така, отдясно, по-дясно гледай, той дясно задържа левия. Граната! Внимайте, какво разграначи! Биета. Трябва да биета. Тук е Симон, не се покажа. Няма се показва. Дух трябва да отпорят петица! Един път хълна, вляво! В окопа! Все още е в окопа! Внимавай! Внимай, Криса! Точно пред теб има! Показ! Стреляше по мен! Човек, как те могат трентълките да минат по средата и да не ги оцелят, а аз като правя тактиково движение умирам?
Не знам, магия. Някаква магия. Пусна ги! По някое време ще трябва да почнем да пушнем, ама... Няма сили. Банката тук, що пъти се го свалиха. Да, знам. Опита да влезе. Дясно го копа! Един с проблем. Чакай! Кри се. Не се удари. Добре. Къде вляво? Тук зад тия скалите. Дясно тук е пред нас. Аха. Това не е много добре. Браво! Братан, Той те взе? взели ма! Не, ти го взе него. Не ме оцели, братан, не ме оцели, бе. В това. Не, ти мене ме оцели. Той те оцели в това. Удари го тук в това. Имаш ли камера? Да. Тя едва Лично аз не усетих, братан. В смисъл, не усетих тук. Не, ти... Честа. Аз ме мисля Който мина да е тук, май. и е тук удари в това. Аха. Сериозно? Добре. Да, чакай. Удари минават. Мина покрай мене, пред мен. Значи той те взел след тебе тогава. Не знам аз. Ще свена ти гледам. Аха, точно отгоре. Здрасти! Откъде отгоре? От хълма, да. Добре. Ох, дивана. Тивчива. Straight to hell, to the boiler room of hell, all the way down. Къде са? Вътре ли са в фургона? Къде са? За фургона, около него, зад него. Във фургона ли има вече? Той се прикрити! Ага, видя го къде е. Уби го! Чакай да ти държа това. It is even funnier the second time. Чакай. Добре, не се изнася толкова, ще убият. Не знам колко. Отелен! Не Гръмна. Те ме убиха, те. Не гръмна. Аз не можах да време да Това е самоубийство, си ти ще умреш, гадно мъртве, не това. чух, че идвам, ама тя не се отвори. Браво.
Откъде, откъде? Къде идва? Той отпред е мъртъв! Straight to hell, to the boiler room of hell, all the way down. Свой! Не убить! Убить!